Здравейте, зрители! Аз тук ще се наспах. И аз се казвам... Скина ми се казва Ночи. Както виждате, ето го. Ето му как изглежда. И тук до сега варях айрон. И както в предишния ми клип съм го правил, да. Аз пак съм такова. Ще рестартирам света. Да ви покажа отново, ако че другите не са гледали предишния ми клип, как да си смените гейм мода. Ако само за тия, които не знаят. Натискате и тук. Първо влизате в настройки. На стартиране на свят, да. Тук пише All Cheese. Натискате го, трябва да пише On. Добре. Тук, ако вие си искате, но аз ще го натисна, на мен ми е хубаво. Той не е препоръчително. Тъй. Той... сега ще се променя. Я съм мъч, ама не можах да... Тук я съм мъч. Ама... вярно, да. Той ме е градинката. Много е готино, той пък какво е? Не, няма да влизам тук. Тук е... Да, не традиционно красиво. Така да ви покажа. Освен новия ми скин, още нямам сървър. Аре бе, по-бързо. Вие сигурно... не знам какво да кажа. Чакай малко. Ейта. Този клип се оказа малко скучен. И сега ще ги сложа. Да, готови са. Какво друго да кажа? Нищо ново. Същото си е. Освен това намерих нови пещери. Но нямам време да ги показвам. Довиждане. Аз бях Ноч. Довиждане.